Филм за целуващи се момченца получи 25 000 лева финансиране от държавата от Национален фонд култура. Точно така. Получавам сигнал от граждани, отивам на премиерата на този така интересен филм. Продуцентът, замдиректор на детска градина, сядам аз в салона, той започва да държи реч, която казва, че детската му мечта била един ден, като седне в киносалона, неговото име да е на големия екран. И ето тя се случва. Голямата битка била, че този филм е направен за един проблем, за който много малко се говори, ако се говори, мнозина се обръщат с пренебрежение към него. Голямата битка за него е, ако успее да промени мнението на поне един от залата. На 15-та минута едното момченце започва да целува другото момченце, а още по-стресиращото е, че всичко се случва с легитимацията на 30-то училище в София. Точно така, част от кадрите са заснети там, т.е. нарушава се закона за LGBTQ плюс пропагандата. Разбира се, сигнализирал съм на народния представител Ангел Янчев и народния представител Петър Петров от политическа партия Възраждане. Те вече са се заели с този казус. Защо държавата финансира филм за целуващи се момченца? Как се опитва да се легитимира педерастията с училищната институция? И не, изобщо не ме е срам за думите, които използвам. И защо вместо на фона на гладуващия народ, на ниските пенсии, на младите семейства, които парите не им стигат, на цялата тази бедност в държавата, ние финансираме филм за целуващи се момченца. И накрая на филма най-интересното е, че момченцето трябваше да избира между момичето и момчето и познайте, избра си момченцето. Така се легитимира педерастията в България. И то най-лошото е, че държавата е съучастник в цялото това нещо.